Какво да ми кажеш? I'm Dejan Добрев from Bulgaria, recording the first qualification for beginners Eurojet Roll Down 2026. Here's our box. It's 60 centimeters. The dumbbell. Наказати ти дам какво? Чакай, Денял, ще вратнем малко кутията, защото така не ми хареса. Завъртя малко повече с лице към мен. Ей така, да, това е. Виждам те от двете страни. Еми, готов ли си? Ще ти пусна таймер и от 5 ще почна да ти броя на обратно. Ще те убия. 10 5 4 2 3 снимаме 4 5 6 7 8 9 10. Браво! Дишай само. 1 2 3 4. Много добре. 5 6 Супер! 7 8 още 2. Браво, Денял. 1 последно. Това е. Айде, сега това ти е лесно. 1 2 3, дишай. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Браво, браво! 14 15 16 17 18 19 20. Половината минаха, супер си, само 2 минути. 1 2 3 4. Не бързай толкова, айде дай. 5 айде, още 15 останаха. Не, викай, няма да станеш, защото този път ще скараме жестоко. Взимай дъмбела, имаш 15 да направиш още. Айде. Просто забави малко темпото, супер бързо време даваш, което не ти е нужно. 1, не бързи толкова. 2 3 4 5, не бързай. 6 7. Спокойно, айде, качай се. Айде, айде. Не, Денял. 3 минути са минали само до тук, така че имаш супер много време. Просто носи сили. Айде, качи го на главата и почвай по-бавно. Дишай хубаво и едно темпо. 8 9 10, само 5 остават. 1, не бързай. 2 3
4. Това ти е последно преминаване през кутията и завършваш преминаванията на 4 минути без 5 секунди. Така че имаш време да си направиш девил пресите съвсем спокойно. Учини си 5 секунди. Хващаш дъмбела и започваш. Дишаш и издишаш горе. Поемаш въздух, издишаш долу. Сега издишаш и горе. 2. Пак. Долу. Дишай. 3. Идеално. 4. Само дишай. 5. 6. Супер си. 7. Дишай. 8. Не бързай. 9. Супер. Айде имаш 3 минути за 10 още. Имаш, да, 3 минути да направиш 10 повторения. Това не означава да ги използваш и 3 минути. Едно. Идеален си. Давай, с краката си помагай. 2. 3. Давай, давай. Айде, ставай горе, ставай горе. Ставай. Дигни го над главата. 4. Само 6 ти остава. Дениел, имаш 2 минути и половина. Дишай дълбоко веднъж и ги правиш на 10. 1, 2, Почиваш после. 3, 4, почвайки. Айде, дай. 1. Браво, бе! 2. Идеален си. 3, само още 3. Не вече няма отказване, това е. 1. Дай, 2. Айде, последна. Не хвърляй дъмбела, долу го остави. Браво!